Расте броят на заразените. Над 23% от изследваните през последното денонощие са с COVID. Чакали нулева година университетите, ректорите притеснени от онлайн обучението и още къде въвеждат вечерен час за заведенията. Втори задържан за нападението в Ница, нападателят е влязъл нелегално във Франция. Какво още знаят службите за сигурност? Това са обедните новини на БНТ в петък. Добър ден! Ръста на заразените с COVID доведе и до нова мярка. Въвеждат вечерен час за заведенията на няколко места в страната. В Пловдив общината реши да наложи краен час на работа за ресторантите и кафенетата до 23.30 часа. В Благоевград кафенетата и ресторантите и заведенията за бързо хранене ще работят до 21 часа. Жителите ще бъдат призовани към спазване на мерките по два пъти на ден по озвучителната уредба в центъра на града. В Кресна заведенията ще обслужват клиенти до 12 часа в полунощ. Симитли забранява работата на заведенията за хранене и развлечения след 22 часа. Ще се стигне ли до тази мярка и в столицата? Сега ще ни каже и Цанка Николова, която включваме с детайли за разпространението на COVID в страната. Здравей! Добър ден! Въвеждането на вечерен час в заведенията в столицата все още е на етап само обсъждане. Днес щабът в София ще се събере, за да реши дали и от кога тази мярка да бъде въведена. Иначе столичният кмет Йорданка Фандъкова е категорична, че за момента детските градини и училищата в начален етап не се налага да бъдат затваряни. А сега към картината с разпространението на коронавируса. 2689 са новите случаи на коронавирус при направени 11 376 теста. Това показва, че положителните проби са 23,6% от всички изследвани. Най-много новозаразени отново има в София 1048, а 28 души не са успели да се преборят с болестта. Още за мерките в София и за разпространението на коронавируса вижте в репортажа. Въвеждането на вечерен час за заведенията е мярката, която обмислят от столичната община за ограничаване на заразата. Целта е да се запази работата на ресторантите при спазване на мерките. Всички заведения, един час, който да е приемлив, така че да могат ресторантите да работят заведенията, които могат да осигурят необходимата дистанция. Знаете, 1,50 между столовете, съответно 3 квадратни метра на човек. Според директора на Пирогов и към момента мерките са добри, но за да има резултат, трябва да се спазват. Аз смятам, че и болниците са рискови, ама ние болниците не може да ги затворим. Нали? Но там, където може да се намали риска, трябва да се направи нещо. Ако са под 1000 на ден, това би било съвсем различно. Вече сме готови на 1000 случая на ден да сме доволни, забележете, а не както беше в началото, че 300 случая ни притеснявах. Отделението за лечение на COVID болни е пълно, но ситуацията е динамична, категоричен е Балтов. Расте броят и на заразените медици. Те вече са 100. Повечето от тях са в добро общо състояние, но има около 25, които са в средно тежко. Други сме постоянно в контакт с тях и всеки ден се водят телефонни разговори. При най-малката нужда им е казано, че могат веднага да дойдат в Пирогов, да продължат лечението си. Отделили сме един цял етаж с 30 легла, който ще бъде само за лечение на персонала. Професор Балтов е категоричен, че освен частните болници и личните лекари трябва да се включат по-активно в борбата с коронавируса. Примерно от вчерашните пациенти, които са минали през триажа на Пирогов, половината от тях са препратени по телефона от личния лекар, идете в Пирогов, там ще ви направят необходимите изследвания. Но това е някакси натоварване прекалено много на болничната система с нещо, което би трябвало поне първоначално да извършват личните лекари. За лечението на тежките случаи вече има доставен ремдесивир, но директорът на Пирогов прикани преболедувалите да дарят плазма, която да помогне за лечението на болните в интензивните сектори. Междувременно стана ясно, че в аптечната мрежа липсва витамин D. Лекарствени продукти има. Може да няма конкретен лекарствен продукт на конкретна фирма, който в момента е особено търсен поради факта, че някой някъде в социалните мрежи е казал, че това е панацея и лекува или ще реши всякакви проблеми, но има други продукти, с които могат да бъде заменен този конкретен търговски продукт на конкретна фирма.
Маринов напомни още, че е опасно да се търсят лекарства по лекарско предписание без рецепти, а само като се показват SMS или съобщения в електронен вид. Според него по-добре в случая е консултацията с магистър-фармацевт в аптеката. 9% ДДС да се въведе и за храните в ресторантите и за тези приготвени за вкъщи. Предложението ще внесат от ГЕРБ, след като са разговаряли с Асоциацията на заведенията, а с още новини от парламента. Включваме сега Деси Маркова. Здравей, Деси! Здравей, Илина. Тази мярка беше поискана от ресторантьорския бизнес още когато се прие ставка 9% ДДС върху консумацията на място. Сега в условията на пандемия от ресторантьорския бизнес казват, че мярка 9% и върху храната, която ще бъде доставена вкъщи, ще им помогне много, ще ги облекчи, защото забелязват, че хората се започнали да поръчват повече храна за вкъщи, отколкото да престояват в ресторантите. Тази мярка ще важи до 2021 година. Ще бъде внесено предложението още следващата седмица между първо и второ четене в закона за ДДС. Чуйте какво казаха от ресторантьорския бизнес и от парламентарната група на ГЕРБ. Асоциациите от месеци изготвяме проекти и представяме на правителството под каква форма си представяме намаляне на ДДС за доставки по домовете. Това е един сектор, в който ние доста изоставаме в България. В условия на COVID ще се наложи в скоро време да работим изцяло в тази дейност, най-вероятно. Имаме политическо решение в данъчните закони, в закона за ДДС, който в момента се разглежда в Народното събрание, между първо и второ четене, да внесем поправка, която да предвижда намаляване на 9% на ДДС за храната, която е приготвена в ресторант и се доставя по домовете. Смятаме, че това е важна мярка, която от една страна ще гарантира наистина жизнеспособност на този бранш. Какво ще коства това на хазната? Предполага се, че не повече от 15 милиона ще бъде намален приходът от ДДС, ако се намали ставката за доставка на храна по домовете на 9%. Председателят на бюджетната комисия Менда Стоянова загатна, че се обмислят и нови мерки при евентуално затваряне на нови браншове, които обаче ще засягат пряко работниците, за да не загубят местата си. Не разкри повече какви, но каза, че те ще се финансират от европейски фондове и за това ще трябва консултация с Еврокомисията. Иначе днес парламентът прие удължаване на валидността на личните документи с още половин година, т.е. това, което беше записано в закона за извънредно положение с документи валидни до 31 октомври. Сега вече става документи валидни до 31 януари 2021 година. Тяхната валидност ще бъде удължена с още 6 месеца. Благодарим ти, Деси Маркова, с новините от парламента. Задълбочава се проблемът с липсата на медицински персонал, който да се грижи за пациентите с COVID в болниците в страната. От лечебните заведения в Благоевград и в Русе вече отправиха призив студенти, медицински сестри и лекари да се присъединят към колегите си, които се грижат за заразените с коронавирус. С подробностите по темата включваме Йорданка Бакалска. Здравей! Добър ден! Четирима студенти от Югозападния университет са първите доброволци, които отговориха на апела на болничното ръководство и вече се грижат за пациенти в COVID-отделенията на Благоевградската болница. Тъй като все още не са завършили образованието си, до момента те помагат в работата на медицинските сестри в отделенията. В държавната болница разкриха допълнително отделение за лечение на COVID-пациенти, но и местата там са на път да привършат. Ръководството на болницата междувременно обяви и сметка за дарения, като средствата, които се набират в сметката, ще се използват за закупуването на предпазни средства за персонала. В белодробната болница в Русе също имат нужда от доброволци, за сега обаче на призива не е откликнал никой. Подробностите вижте в репортажа. Студенти от Югозападния университет вече са започнали работа в отделенията с COVID пациенти в Благоевградската болница. Красимира Иванова и Вероника Халилова са две от тях и се грижат за заразените в инфекциозно отделение. В момента имаме назначени колежки, които работят като помощници и болногледачи в вътрешно отделение, в спешен център. Нека се вразумат хората. Наистина не е розово положението, който
така иска, нека да дойде да види. Аз си признавам сега, че в началото може би не вярвах достатъчно в това, което се случва, докато не дойдох тук да видя с очите си за какво става въпрос всъщност. Че болни хора има, че хората са разтревожени, че се притесняват, когато идват тук. Нужда от доброволци имат и в белодробната болница доктор Димитър Граматиков в Русе. В COVID-отделението там се лекуват 41 пациенти, които са в тежко състояние. Капацитетът е 36 легла. Помощта, която очакваме, е от всякакъв характер. Но, може би най-важната е медицински доброволци. Дори да не са доброволци, да ги назначим, само да ги намерим. Става въпрос за, най-вече за медицински сестри. Всъщност всички студенти биха могли да бъдат доброволци. Така че нашите студенти работят в тази сфера, достатъчно са подготвени. Няма специални правила към тях. Частните болници в страната също приемат пациенти с COVID. Определяме медицински специалисти, които трябва да на график да посрещат тези потребности. Да, има, разбира се, трудности поради факта, че много от лекарите не са запознати с това заболяване. В смисъл, не са работили с това заболяване, сега се запознават в движение. В болницата в момента се лекуват 70 пациенти с коронавирус. При необходимост може да се настанят още. А в Пловдив студенти от няколко университета изразиха опасения, че тази академична година може да се окаже непълноценна. Заради дистанционната форма на обучение те не могат да провеждат практическите си занятия. Здравният министър доктор Костадин Ангелов заяви в сутрешния блок на БНТ, че две седмици не биха застрашили учебната година. Министърът на здравеопазването призова да не се говори за дълги сценарии. Нашата цел е да е контролирането на инфекцията и намаляване на натиска върху лечебните заведения, каза още Ангелов. Студенти от Аграрния университет и Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив са притеснени, че преминаването в дистанционна форма на обучение ги лишава от практически упражнения. Нашите студенти имат невзети практики още от миналия семестър и нещата се натрупват. И мисля, че ще настъпи хаос в нашия учебен процес. Моята специалност е дирижиране на народни състави. Това означава, че аз трябва да работя с живия състав. А в платформите това няма как да се случи. В графиката се използват печатарски машини, които съответно всеки студент трябва да може практически да работи с тях. По-добре да се даде възможност локално ректорите да преценят ситуациите и съответно те да организират този процес, защото всеки един ректор, не се и съмнявам, че се грижи изцяло за здравето на студентите, на служителите, на преподавателите. В коментар по темата здравният министър доктор Костадин Ангелов каза за БНТ, че това са частни случаи. Идеята на заповедта е да се изведат студентите от затворените помещения, но не вижда проблем при провеждане на практика на открито. Не смятам, че има проблем тази практика на открито да бъде организирана и да бъде проведена, тъй като тук риска от разпространение на заразата на открито е минимален. Доктор Ангелов обаче призна, че обучението по медицина в дистанционна среда има своите недостатъци, но според проучвания, заразата в много държави се увеличава от започването на обучението на ученици и студенти. Масово тестване за COVID с бързи тестове, това се договориха лидерите на страните от Европейския съюз, които участваха снощи в неформалната видеоконферентна среща, посветена на пандемията от коронавирус. В срещата участва и българският премиер Бойко Борисов. Евролидерите обсъдиха свързването на данните от мобилните приложения за проследяване, които се използват в различните държави. Повече от 50 милиона европейци в 20 страни вече използват такива приложения. Европейската комисия създава и платформа за обмяна на знания и добри практики между националните координатори, които съветват правителствата. Бойко Борисов съобщи преди срещата, че българският представител ще бъде професор Венцислав Мутафчийски. До края на годината се очаква да се създаде и общ формуляр за пътуващите в Европейския съюз. Всички държави ще получат едновременно достъп до ваксините срещу COVID, когато те бъдат одобрени. Всяка страна трябва да изготви критерии за ваксинирането на хората. Тестването и проследяването са ключовете за ограничаване на разпространението на вируса и ще ни помогнат по-добре да овладеем ситуацията. Обменихме мнение за внедряването и използването на бързи тестове и съвместно признаване на резултатите. Това ще ограничи отрицателното въздействие върху свободното движение и функционирането на единния ни пазар, който трябва на всяка цена да запазим.
Ще лансираме платформа, която ще събере на едно място специалистите, които съветват националните правителства и експертите на Европейския съюз. Учените от националните държави ни помолиха да направим това, за да могат да обменят добри практики и да предоставят научни съвети на правителствата в целия съюз. Всеки ден се учим как да се справяме с заразата и това е поредната стъпка. Така ще се стигне до обмяна на знания на най-високо равнище и ще избягваме неясните или противоречащи си послания към гражданите. Всички знаехме какво ще се случи с COVID и за това настоявах за единен медицински протокол, единни бързи тестове, солидарност и справедлив достъп до ваксините в Европейския съюз. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов преди видеоконференцията на лидерите на Европейския съвет. По думите на Борисов, единен европейски отговор срещу заразата е можело да се даде още през летните месеци. Всичко това може да бъде решено, така както предложих на предишните съвети. Единен медицински протокол, да, много държави членки не са съгласни, считат, че сами могат да се справят по-добре, но аз считам, че това беше груба грешка. Можеше това още юли, август, септември да бъде предвидено, да бъде направено, да бъде готово и сега като военно НАТО, като военна организация да действаме срещу този коварен вирус. Съвестта ми е чиста, защото няколко съвета подред настоях да направим това, което правим в момента онлайн, а тогава бяхме наживо в Брюксел. Огромни задръствания с дължина 700 км се извиха край Париж преди общо националното затваряне на Франция от полунощ. Много парижани предпочитат да изкарат карантината в провинцията и бързат преди началото на вечерния час в 21 часа. Редица френски региони обаче не се радват на столичаните като потенциални носители на заразата. От днес до вторник Португалия забрани неоправданите пътувания между общините, за да се избегне струпването на хора за празника Вси Светии. Брюксел съобщи, че заделя 220 милиона евро за прехвърляне на пациенти от най-засегнатите страни членки към държави със свободни легла. Еврокомисията призова за обединяване на данните за пандемията, запазване на отворените граници и начало на подготовка за масово вакциниране, когато има одобрена ваксина. Втори задържан за вчерашния терористичен акт в Ница. Френската полиция арестува 47-годишен мъж по подозрение, че е бил в контакт с извършителя на нападението. От френската прокуратура съобщиха и самоличността на атентатора. Той е 21-годишен тунизиец, който в началото на октомври е влязал нелегално във Франция. Брахим Алсауи. Тунизийски гражданин пристигнал на италианския остров Лампедуза с лодка, превозваща мигранти. На 9 октомври отива в Париж. Вчера уби 3 души във френския град Ница. По време на задържането му разследващите откриват в него 2 телефона и 30 см нож, с който е извършил нападенията. При огледа на базиликата Нотр-Дам е намерена и раница с негови лични вещи, още 2 ножа и Коран. Носил със себе си и паспорт, издаден от италианския Червен кръст. Известна е и самоличността на трите жертви. 60-годишна жена, 55-годишен мъж, който работил като клисар в базиликата, и още една жена, бразилка на 44 години, майка на 3 деца. Жената успява да избяга до близко кафене, но по-късно починала от раните си. Съдейки по характера на извършеното нападение, можем да заключим, че единствената причина тези хора да бъдат атакувани е, че в този момент са се намирали в църква. Нивото на опасност от терористични нападения във Франция е повишено до най-високата пета степен. Най-малко 5000 военни ще патрулират около ключови места, като училища и църкви. Френският президент Макрон свиква извънредно заседание на кабинета си във връзка с поредното терористично нападение в страната. В базиликата Нотр-Дам се състоя бдение в памет на загиналите. Над 80 милиона американци са гласували на президентските избори в Съединените щати. Това е повече от 58% от всички гласували на изборите през 2016 година. 4 дни преди вота кандидатите за Белия дом Джо Байдън и Доналд Тръмп избраха ключовия щат Флорида за своите митинги. Времето обаче изигра лоша шега и на двата щаба. Жега стана причина 17 от привържениците на републиканеца, който говори близо час и половина, да потърсят медицинска помощ. А проливен дъжд прекрати изявата на демократа.
Флорида има 29 гласа в електоралната колегия и е сред най-важните щати за спечелването на надпреварата. Според проучване на Reuters, в момента силите на двамата са почти изравнени. 49% казват, че биха подкрепили Байден, а 47% – Тръмп. И обратно у нас – незаконна канализация в двора на къща в квартал Манастирски ливари в София. Каналът е построен преди повече от 60 години и досега е работел. Преди няколко месеца обаче след силен дъжд избил на улицата. Жалбите на хората от района остават без решение, защото никой не се наема да ремонтира незаконното съоръжение. След намесата на БНТ от общината все пак изпратиха екип и поправиха канализацията, разказва Карина Караньотова. Постоянно има фекални води, всевъзможни буклуци и водата постъпва към къщата и ние с чували блокираме да ни залее навътре тая мерсотия. Особено когато има дъждове, тогава става страшно. Той е като гейзер. Децата вече не са тука, защото миризмата е много голема. Обаждаме се постоянно да дойдат, никой не иска. От 5 месеца жителите на улица Йордан Бакалов в Стубел са принудени да живеят сред фекални води, а от институциите вдигат рамене и казват, че каналът е незаконен. От Софийска вода ни отговориха, че каналът не е актив на дружеството и те нямат задължения към поддръжката му. Все пак на 17 октомври е възложена платена услуга. На място екипът е установил, че каналът е компрометиран и отпушване с техника е невъзможно. Тръгнаха да отпушват, не може да го отпушат и си тръгнаха. Каналът е изграден специално за нуждите на киноцентъра. При построяването му функционирал нормално до преди няколко месеца. Не знам какво е станало, как е приватизирано, продаден ли е този канал, без канал ли е продаден киноцентъра и според мен тук е основата на проблема. Но така или иначе, това е общинска улица и общината има някакъв ангажимент спрямо къщите, които са в регулация. В момента реално се търси решение как канала да бъде въведен пак да работи и да се отпуши. От общината обясниха, че това ще е временно решение, защото канала минава през частни земи и няма как да бъде узаконен. Официалният канал, който ще бъде въведен в експлоатация, ще бъде по съседната улица Уиайер. А сега, акцентите във времето от Ева Кикарезова. Здравей! Здравейте! Много ветровита днешния ден. Предупреждение от първа степен код жълто за пориви със скорост до 80 км в час е в сила в областите Видин, Монтана, Враца, Плевен, Ловеч, Габрово, Велико Търново, Русе, Пазарджик и Пловдив. В Пазарджик скоростта на северозападния вятър вече достигна до 70 км в час, в Кнежа, Руси и Сандански около 60. А кога ще отслабне вятърът и какво ще е времето през почивните дни, след малко в прогнозата. Благодарим ти, очакваме те. Междувременно, три амфори бяха открити при ремонта на летния театър във военния клуб в Русе. Едната е изцяло запазена и според археолозите тя е от 5 век и се е използвала за съхранение на вино. Останалите два съда са на парчета, в момента археолозите се опитват да ги сглобят. Откритието е направено при спасителни разкопки на римската крепост Сексагинта Приста. Археолозите са намерили и 100 бронзови монети, както и останки от две жилищни сгради. И към спорта в емисията с Тереза Ставрева. Здравей! Здравей! Футбол отново. Темата. Два зрелищни сблъсъка предложиха българските представители ЦСКА и Лудогорец в Лига Европа. Червените спечелиха първата си точка в турнира след равенство 0-0 срещу Рома. Орлите от своя страна предложиха зрелищен двубой срещу ЛАСК, но отстъпиха след 4-3 в полза на домакините. Невероятен успех постигна и Григор Димитров на тенис турнира във Виена, но за всичко това след минути. След минути в емисията. Благодаря ти, Тереза. Сайтът ни bnt.news.bg е мястото, където може да откриете още актуални новини и акценти, разбира се и на мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето. Хубав и успешен ден!